Камерата финале? Тука, бе. Стига си ривал пъти, бе. Стига си ривал, бе. Нали съм тука, бе. Нали сме тука, бе. Все едно, че за първ път участвам аз на такива работи. Той въобще вятър не даде докара до нас по приляк. В училището какво станава? Нещо чукаме позорци дали има. Много кончил са железа. Ще тия хора по контареват, бе. Всичко светих червено, виж затворени са улици, това всичко затворено. Бах ти кеф. Си го събрал в точка. Това е интересно, защото аз видях, че пада по нас, другата пада на тази страна. Помни къде отида, виж къде го закара вятър, гледай къде има парцали по дърветата. Си го живо изкача. Чакай да ме напомня. Чакай, бе, чакай се. Не, това да не бъде. Камерата не